съм искала кормило. И сега го имам, така че... Уху! С бясна газ? Какво ли ме доведе в този свят мечтан? Със скоростни коли и див живот. Дали съм гълъб малък, полетял едва? Я чуй какви слова! Виж, магазин с неща! Ей! Римувам, че пея, чувам, от мъглата пристигнах аз. Днес при вас с бясна газ! Ей, здравей и помни, тук добре се ти пази. Така за вас се радвам. Хладилникът открадна. Гледай, Тук изгаряш. ти разпареш, Ламет лаш. ти гуми в кош. А кулата ни бяла, би погълнала те цяла. Дай бяла. Кучета и котки ям. С номер сме си всички там. Мислят ни за жалки нас. Прекрасни ви намирам аз. Странен тип сме, няма скор, дружен лут отбор. Подарък тато знава тук. Сякаш летя и супер взрив! Чувствам се взбъднат, съм щастлив. В очите ти грейва спортна страст. Бързо летя, Скорост на Макс, искам сега. гонки с нас. Вече съм тук, Карайте свят с бясна газ. И как към дома да тръгна сега? Тук има мечти. Много щастливи, неоткачени клаунски мечти. Ралф ще тъжи, щом остана, нали? Този свят с този свят с